манивелата прибери! Чакай! Аз нямам търгал! Включи всички експри! Давай газа! Газ! Ще му затвори вратите, бе. Батеско! Ей! Затвори вратите, да не се напръскаш вътре, бе! А лошото къде е? Той с 10 волан! По-нагоре! Айде, вън си! Дайте малко помощ, бе! Дай ми Никола Кено, не отзад, ще навърлят. Това бананки ли, бе? Аз го снимай. Ударили са. Това ще ама да си железни! Снимали го. Има да бъде мотората!